13 май 2025 година. Стопанството на БГ Органика. Косене. Ето виждате. Там сме окосили. Сега тук тепърва предстои. От едната страна е минато, от другата предстои. Сега, тук лешниците не са в много добро състояние, в смисъл дръвчетата, тъй като миналата година суша. Тази година студа ги опърли доста. Ето, да се вижда как листата са засегнати, някъде има изсъхнало и в тази по-ниската част, там нагоре виждате, нагоре е по-високо, обаче тук в по-ниската няма да има плод. Ето аз сега обикалям да видя дали има. Ето сега тук се вижда, че почва да излиза. Колкото по-нагоре отиваме, ето тук се вижда как един. Ето ще го видите ли. Само да фокусира. Ето тук е изсъхнал. Ето, той пада. Ето това е изсъхнала плодна пъпка. Виждат се остачетата. И така, има ето и тук има от измръзването. Тези, които останат, вероятно ще са по-едри, защото растението по-добре ще го изхрани. А пък ето тук се виждат много следи от измръзването. Но тази година е такава. Миналата пък с екстремната суша и екстремно високите температури. Що сега е екстремна суша? Защото юни месец, вместо да вали, както е сред дъждовните, тук спря да вали на 5 юни. Ето виждате тук малки клончета, които са изсъхнали. Ето тук стоят тези шушулките от лешниците. Те стоят, защото клончетата, които ги държат, са изсъхнали лятото. Тоест това дърво е страдало доста миналата година и сега пак започва със страдание, но няма как, както е казал Буда в 4 благородни истини, живота е страдание, за страданието има причина. И сега вече следват и другите 2 благородни истини, че страданието може да бъде преодоляно. Затова продължаваме да работим. Вярваме, че коя година е най-добрата за земеделеца, следващата. Това исках да ви покажа. Сега тук ни се вижда опита с мазането на затова са бели с подхранващата паста. От едната страна, където е валяло повече, го измил, от другата не. Това са... Ето вижте, имаме най-различни треви. Ето я да видим тук. Колкото тук по-насам отиваме, толкова изглежда има повече плод. Или поне така си мислим. Всичко най-добро и до нови срещи!